Не си загубил, толкова, колкото си мислиш. Ако това съобщение се появява пред теб днес, отдели няколко минути, за да го изслушаш до край. Виждам човек, който е дал много, чакал е много и понякога е страдал в тишина. Имало е моменти, в които си усещал, че една след друга врати се затварят. Питаше се защо някои неща се забавят, въпреки всички усилия. Но енергиите показват, че това забавяне е имало причина. Нещо по-голямо се подготвя за теб. Виждам подобрение в област, която те тревожи от дълго време. Това може да се отнася до любовта, парите или важен проект, който изглеждал блокиран. Възможно е също да се върне човек при теб с по-добри намерения отпреди. Числото 17 се откроява силно в това четене. Запомни това число, защото може да се появи в момента, в който ситуацията започне да се променя. Картите показват, че навлизаш в период, в който отговорите постепенно ще заменят съмненията. Ако вярваш, че добри неща идват към теб, напиши «Готов, съм за тази нова глава». За персонализирано четене на твоята ситуация и да разбереш какво ти носи бъдещето, пиши ми лично. Това, което ти се струвало край, може всъщност да бъде начало на нещо много по-голямо.